ръчица в ръка, да направя магически учебник, който се нарича Доброта. Чудните си листи, щом отвори, да го чуе чак на край света, да научи всеки да говори светля език на обища. Bulgaria is participating in the World Latest Lesson, a collaborative education project to raise awareness in schools on the new global goals approved by the General Assembly of the United Nations last September 25th. With the support of the Ministry of Education and UNICEF, more than 16,000 children are learning that they are at the core of the Sustainable Development Goals, and they want to contribute to make our planet a better place, more safety, secure, fair and prosperous by 2030. Точно така. Защото заради тях има повече бедност и гладност. Не използвам правилно това, което имаме, водата, толкова храната. Има хора, които имат много храна и на ден изхвърлят купища, а други нямат какво да ядат. Има много животински видове изчезнали заради хората. Но понеже ние създаваме тези проблеми, ние трябва да сме тези, които да ги решат. Но за целта трябва да работим заедно и да бъдем по-креативни. Преди да видят клипчето, те имаха съвсем така розова детска представа за света. След като гледаха вече видеото, разбраха за проблеми, които съществуват. Разбраха, че има бедни деца, разбраха, че има война. Тоест, те, макар че са малки, разбраха за проблемите и веднага имаха и решения за тях. Аз в почивката ще почиста на уроки, ще отида на двора, ще почиста. Аз съм нарисувала едно дете, че е бедно и живее в тази колипка. И майка му и татко му са бедни и е болно. А това лошо ли е? Да. Ти познаваш ли такива деца? Да. За този урок тя се промени, започна да помага повече на децата. Започна да се грижи за по-малките повече. Започна да се интересува има ли това детенце какво да яде, другото има ли парички. И въобще предполагам, че и занапред тя ще се промени много повече от този урок, който има сега. Много голям оптимизъм, изненадаха ми много приятно. За 17-те цели те така разсъждават много креативно, по друг начин, не закостенело, не като възрастни, и аз съм голям оптимист за намирането на решение на тези проблеми. Ти какъв иска да станеш като пораснеш? Космонавт и лекар. Да събирам вирусите от космоса. Един от проблемите е, че не всички деца успяват в нейното състояние да бъдат интегрирани сред останалите деца. Затова смятам, че урока беше доста полезен. Само чрез качествено образование ние в училище може да формираме знаещи и можещи личности. Разбира се, това е устойчив икономически растеж, базиран на иновации, базиран на отговорно потребление на ресурси. За мен е много вдъхновяващо, че най-сетне всички световни лидери са се събрали и са се разбрали, че трябва нещо да се промени на тази земя. И не само екологията, и не само да запазим самата земя, но да запазим хората, защото какво е земята без хората и какво са хората без земята. А хората това са децата. Знаваме колко е важно нашите деца да растат свободни, щастливи, но същевременно това и много отговорни. Затова се присъединяваме към реализирането на тези 17 цели за устойчиво развитие. Присъствахме на най-човешкия урок на света, затова се казва най-големия урок в света, защото този урок научи и родители, и деца на доброта и на съпричастност. Да могат